Сега тръгваме и когато успея да намеря и да купя всъщност камерата, която вчера ходих да гледам, ще я покажа на видео, ще я обясня за нея и ще видя дали мога да я оправя. Мисля, че беше счупена. Взехме камерата. Сега ще разгледаме от нас. Много да кажа, това е един от най-пълните калфани, които съм виждал някога, които съм бил. В принцип не ходя в калфан събота, особено 12 часа, но това просто е потресаващо. Позоровахме от калфан, сега време да се прибираме. Вече се прибрахме от калфан. Както видяхте, когато отворих камерата в магазина, капачето отзади не искаше да се затваря. Ето я камерата. Главната цел обаче, за която я взех, за 6 лева. Ето тук, може да видите цената. 6 лева, само да ме фокусира. Да, 6 лева. Главната причина е за да ползвам всъщност кълъвчето. Но това кълъвче ще работи и за ето тази камера. Panasonic Lumix. И ще е перфектно кълъвче както за камерата, ето така и за зарядното на камерата. Нека да разгледаме тази камера. Точно името на камерата е Minolta AF-DL. Разгледаха малко преди да почна видеото. Някъде от 90-та година работи с 35 мм лента. Обаче, както казах, ето капака просто не се затваря. Не иска да затвори каквото и да правя. Ето как изглежда отзад. Обаче това просто не иска да затвори. Тук пробвах няколко пъти механизма, но той просто не работи. Добре, това е по-зумнатия мод, в който снимах току-що, но в не толкова зумнатия, само момент да оправя камерата, не в толкова зумнатия, са в по-различения, просто ми дава червена точка и не иска да снима. Сега ще пробвам пак. Това, да, ето дава ми, само да държа капака, дава ми червена точка и не иска да снима. Можем да видим ленса на камерата отвътре. Това е доста интересен детайл, който може да се забележи. Нека да преминем към моята си камера. Panasonic Lumix DMC-FX10. Камерата е от 2007 година, прави доста хубави снимки и максималната резолюция на видеото е 480p, което за 2025 година изобщо не е добре. Но като гледах едно от видеята, които направих вчера на лаптопа ми, не изглеждаше чак толкова зле. Беше добре. Сега ще излезем да снимаме малко. Може би ще отида в някой парк или просто някъде. Ще се разходя, за да мога да снимам с камерата. Сега ще се опитам да ви покажа през прозореца ми. Само момент. Да, сега ще се опитам да покажа. Ето е камерата. Там да се види нещо, да. Това е зум на 3. А това вече е дигиталния зум. Когато направя снимката, качеството е доста по-добро. В смисъл... момент само. Не е чак толкова добър самия дисплей, че да покаже истинското качество на снимката. В момента времето навън е доста хубаво, слънчево, както може да видите. Сега излязохме, ще идем в парка, който е точно на нас, за да снимам.
отидем там. Значи там трябва да отидем. Проблема на тази камера от 21 година е, че няма много добър low light exposure, което означава, че на лампи и на подобни тъмни светлини въобще не са хубави снимките просто. Но иначе доста хубаво слънце пече, така че сега отиваме там да снимаме. Не успя да намеря това, което търся. Не успя да намеря това, което търся, което е малко странно за този магазин. Понеже това няма всичко тук и не знам защо нямаше, но просто трябва да импровизирам с нещо. Сега някъде тук да снимам, в смисъл тук на следната част или малко по-нататъка, понеже тук е красиво и ето там пече слънце. Доста голямо проблем е, че съм с маратонки в снега и краката ми 100% ще са мокри след това. Мале. Направо станах целият сняг. Нищо да е. Сега ще изваря камерата, ще да е тук направо. И ще направя няколко снимки. Направих около 20 на снимки и мисля, че ще ги разгледам като се превара у нас. Но снимките срещу слънцето изобщо не излизат както трябва. И също доста от снимките просто са не чак такова добро качество. Но това може да е само от екрана на апарата. Но ако трябва да бъда честен, като се прибера и ги разгледам, се надявам да са доста по-добре. В смисъл, мисля, че максималното качество беше 2800 пиксела, което е доста добре и то за апарат от 27 година. Така че би трябвало да е перфектно. За завърших на първия влог. Мисля, че ви дължа едно, как да кажа, заключение. Мисля, че придобивката, която взехме днес, беше доста добра. За първи път дрифтване на камера, мисля, че беше изключително добре. Но ще видим другия петък, когато имат нова стока, дали ще е още по-добре. И аз ще продължавам да се снимам с Panasonic, понеже мисля, че дори да е 21 година, както казах няколко пъти вече, мисля, че е доста добра камера с доста добро качество. Абонирайте се, харесайте и да, чакайте следващия епизод.